Hotspot. Hotspot. Здравейте, това е Hotspot CDTV X-Factor, как се казваш? Аз съм Натали. Кой е твой любимец в X-Factor, Натали? Според мен най-добрите двама участници са Рафи и Богомил. Какво ще им пожелаеш? Ами, късмети да нас печели. Харесва ли ти някой от тях малко повече от другия? Не. Наравно, те са на... Да. Добре, кога ще поздравиш техните изпълнения тази вечер? Ами, никой. А, никой, айде да е някой приятел, мамата. Мама. Да. Кога ще кажеш на мама? Ами, да но и хареса, тя е голям фен на X-Factor. Така ли? Да. Hotspot.